Във Варна от детската академия децата могат да изпратят желанията си на дядо Коледа, да се научат как да му приготвят бисквитки, как да направят подаръци и да си тръгнат с красиви снимки. Предлагаме ви доза коледно настроение с варненските джуджета. Украсата, сладкишите и писмата до дядо Коледа са сред най-важните съставки на предколедната магия. В детската академия вярват, че тя е по-силна, когато ги правим сами. По Коледа мисията е една за всички, а тя е да правим децата щастливи. Именно тук те са неподправено щастливи, работейки и творейки сами. Учим ги на труд и упоритост. И знаят, че когато имат желание, всичко се получава. И ги учим, че всъщност не е най-важно какво ще намерят под елхата, а с кого ще бъдат край нея. Затова тук децата сами правят пликовете, в които ще сложат писмата си до дядо Коледа и ще ги пуснат в специалния пощенски офис, който вече ги очаква. Йоан ще поиска нов телефон и играчки скейтборд, а Никола конзола и маратонки. И двамата обаче имат послания за тези, които се съмняват, че добрият старец съществува и изпълнява желанията ни. Не точно може да изпълни всяко желание, но не знам, може и да го изпълнява. Трябва да знае, че има дядо Коледа, че няма как да няма. Всеки път има подаръци. А пък то уж няма кой друг да ги донесе, освен дядо Коледа. Джуджетата знаят и друго. Хубаво е да получиш подарък, особено такъв, какъвто си пожелал. Обаче е още по-хубаво да направиш подарък и да зарадваш някого. Затова всички се опитват да нарисуват по една наистина хубава коледна картина, която да подарят на най-близките си. Със сигурност биха се зарадвали повече на това, което аз съм направила. Важно е според мен да направим сами подаръци, защото така човека, който го подарява, наистина усеща самите нас. Разбира се, Коледа няма да е истинска, ако няма бисквитки. И разбира се, става по-бавно и по-изцапано, когато в месенето и украсата се включат и децата, но пък тяхното участие и радост са едни от най-важните съставки на коледните сладкиши. Децата обичат да готвят, обичат да помагат в къщи и аз призовавам всички родители да им дават тази възможност. А когато ги украсяваш сама, по-хубави ли ти изглеждат, отколкото ако си ги купиш? Ако ги украсявам сама, със сигурност са по-хубави, защото ги правим с много любов. Сега навън е най-студено и е най-топло в душите ни. Така се раждат чудесата. Тази тайна ни издават коледните джуджета.